Вие гледате Свободи и ще се опитаме да отговорим на въпроса: вдигат ли се цените на свинското месо у нас след проблема с чумата по свинете? Има ли основание за това? Има ли спекулативно надуване на цените и колко в крайна сметка ще ни струва месото? Защото ясно е, влизаме вече в сезона на пържолите, а и наистина има индикации за цени, които трудно могат да бъдат обяснени. В студиото е господин Пейо Майорски. Здравейте, добре дошли. Той е председател на Асоциацията на Асоциация за защита на потребителите. Ще започнем обаче с един репортаж от Русе. С близо 2 лева е поскъпнало свинското месо в Русенско в края на лятото. Единственото обяснение според търговците е затварянето на редица местни свинекомплекси заради заразата от африканска чума. Високата цена е довела, разбира се, и до отлив на клиенти. Репортаж на Наталия Йорданова. Месец след кризата с африканската чума по прасетата, цената на свинското в Русенско тръгна стремглаво нагоре. С 1,60 до 2 лева. Кое е най-скъпо от всички видове меса, които предлагате? Кое се повиши най-много? Значи, откакто казаха за свинското месо за чумата, значи първо месото почна. Оттам почнаха колбасите и оттам другите, което е свързано с свинското месо. Търговците в този магазин разказват, че внасят месо от други градове в страната. Цената на вратните пържоли и котлета вече достига почти 9 лева. Затова има отлив на клиенти. Само гледат. Отчаиващо. Много е отчаиващо. Ако продължават да дигат цените, не знам. А клиентите, които все пак влизат в магазина, пазаруват по-малко. Други пък предпочитат пилешко месо или зеленчуци. Пилешко. А пилешкото има ли почините? Не. Не усещам съществена разлика. А иначе залагате на зеленчуците ли при храната си в домакинството? А, не. Пилешко. Обикновено пилешко. Повече и това е. То е и по-ефтино от свинско. Да. Този търговски обект всички видове меса са собствено производство. Затова и зареждането вървяло с обичайните темпове. Няма кой знае какво намаляне на стоката. И тук свинското е поскъпнало, макар и с по-малко от това в други магазини. Здобните клиенти се купуват. Имаш и в началото просто въпроси, нормално. И в каймата, и във всичко има по-малко покачване. Това спира ли ви да пазарувате или ви си продължавате да си купувате? Да, продължавам. То не можеш гладен да стоиш. Ясно, че трябва да купиш за ядене. В големите търговски вериги в Русенско по-голяма част от свинското е вносно. Цената му също е около 9 лева за килограм. За Събуди се, Наталия Йорданова. Вашите данни, господин Майорски, какво показват? Отчитат ли ръст на цените? Нашите данни са... Първо да кажем откъде ги взимате данни, за да им стане ясно на зрителите. Това са данни от европейски доклад, от Европейската комисия, които показват, че за срок от една година цените на едро варират с 40 стотинки. Което само по себе си показва, че не би трябвало да има и не би трябвало да има, няма основания за покачване на такова драстично покачване на цените в магазините. Разбира се, тук трябва да кажем, че когато става въпрос за родното производство на свинско месо, то беше доста засегнато от чумата по свинете, така че имат основания българските производители да повишат цената на месото. Просто месото е много по-малко, местното производство. Местното производство е пъти по-малко. И казвате, е логично цените да са по-високи. Разбира се, традиционно българите, потребителите, търсим най-често произведено в България български продукти. От една страна, защото смятаме, че са по-пресни, от друга страна смятаме, че са по-качествени. Добре, обаче на нас от години местното производство не ни стига, за да засити българския пазар, нали така? Тоест ние внасяме количества месо отвън. Логично ли, има ли обяснение то да поскъпва? За местното производство ясно. Да, щяхме да стигнем. За това, което е внос обаче. Щяхме да стигнем на там голям процент от вноса на месо, голям процент от консумацията на свинско месо в България е внос. Именно точно този внос не би трябвало да поскъпва, защото няма може да поскъпне, но не чак толкова много. Ние виждаме за период от една година 40 стотинки на килограм е цена на едро. Може да поскъпне малко, но не чак в такива рамки, в които сме свидетели. Редно е, според нас, статистиките и данните, които разглеждаме, това води до спекулация и дъмпинг на изкуствено покачване на цените от търговците. И то не от търговците, а от вносителите на свинско месо в България. Оттам идва проблема, казвате. Това е
Да, ние е спекулативно. Спекулативно покачване на цените на свинското месо. Защото аз знам, че африканска чума имаше не само в България, нали? Това е ясно. Чума, много места в Европа, проблема е в световен мащаб. Да, точно така, да. Тоест това не би ли могло да бъде обяснение за покачването на цените? Не, това било, това е възможност за възползване от ситуация, да бъдат подигнати цените от някой търговците. Да печели. Как го установяваме това, като сравняваме цените извън България? Сравняваме цените извън България, сравняваме цените на международните борси, как варира свинското месо, говорим едрови цени на трупно месо свинско. Като ви казах за период от една година назад, ако се върнем, покачването за България, това, което е дадено като официални данни, са 40 стотинки разлика. Ако се е продавало на 3,40 кг свинско месо, в момента е 3,85 и това са съвсем пресни данни от 23.09.2019, т.е. от миналия месец, края на миналия месец. Добре, искате ли да видим сега какво ще ни каже и Владимир Иванов, който е председател на комисията по стоковите борси и тържищата? Той мисля пред вестник Труд тези дни изнесе данни за цената на свинското в Чикаго, например. Да. Към 27 септември, мисля, че беше конкретно, долар 44 цента, а при нас влиза над 8 лева. Сега, различни са факторите, които могат да формират тази цена, но все пак... Тук е хубаво да кажем, че цената, разлика, която е дадена от долар 44, това е цена, едрова цена. На едро, да. А цената, която е дадена на 8 лева близо, тя се продава свинското месо по магазините в... Това е на дребно. Това е цена на дребно. Добре. Но въпреки това маржа е твърде голям и може да направим едно... прави голям, огромно впечатление. Добре, нека да чуем сега господин Иванов, председател на комисията по стоковите борси и тържищата. Наблюдава ли се в момента повишаване на цените на свинското месо? Към момента нямаме нарастващ темп на цените на свинското месо. Ако започнем от периода в началото на август, след като доста се преспонира по медии, по обществени средства за информация, проблема с африканската чума, след това вече имахме едно нарастване на цената в рамките на 10-15 дена, стигнахме нива от 7,50 до 8,50. Към момента имаме ни стабилизирани равнища на цени между 8,40 и 8,80 на едро. След което наблюдаваме едно последния месец един стабилен пазар на цената на свинското месо. Това, което буди интерес, е цената на свинското месо на световния пазар. Като към момента, когато започна 1 август кризата, смисъл така започна се говори по темата и наблюдавахме тия изменения ценовите равнища, имахме нива от 1,78-1,85 долара за кило. Към момента имаме нива към 1,44. Тоест ние в момента имаме запазване на високото равнище в България и същото време спад в цената на предлагане на свинско месо на световния пазар. Което говори, че ние просто имаме някакъв спекулативен момент в ценообразуването в България, т.е. следствие на голямата паника. Даже вече не може да наблюдаваме цени на дребно, абсолютно същите като цените на едро. Почти нямаме ценова ножица между едрото и дребното. Говоря в трупното месо. Българското месо в момента не е достатъчно като предлагане и нуждата от нос е задължителна, но към момента няма никакви условия за поскъпване на вносното месо. Ние имаме един 9-10 годишен период на абсолютен стабилитет в предлагането на свинско месо и като ценово изражение за крайно потребление. А като цени, вие казвате, че са се повишили, но с колко са се повишили сравнени с този период на миналата година? 1 лев. Имаме разлика точно 1 лев с същия период на миналата година в цената на едро. Абсолютно никакви икономически фактори към дадения момент нямат за продължаващо повишаване на цената. Аз предполагам, че това са тия равнища по 8,40, тъй като имаме стабилитет в тях, предполагам, че се задържат, даже може да станем свидетели на лек спад. Тоест може да успокоим хората, че цените най-вероятно няма да се повишат за Коледа, например, за празниците. Значи, ако не се случи нещо чрезвичайно, нещо много така необичайно, нещо много нехарактерно, говоря някакъв вид катаклизъм, при тази икономическа среда, при тези параметри на пазара, ние за нова година не би трябвало да очакваме абсолютно никаква промяна цените. Хората си закупуват месо на абсолютно същите равнища. Нека много умно да се стъпва на пазара, производителите да се приучват да работят заедно, потребителите добре да се информират след като взимат своята покупка, решение за покупка и да купуват българско. Ами това също казва и председателят на комисията по стокови борси и тържища. Някакъв спекулативен момент, говори за спекулация. Той казва, че няма никакво основание
вноса да се повишава. Обаче ще споделите ли неговата прогноза, че и по Коледа няма да има едно допълнително повишаване или поне не би трябвало да има? Ами бихме го споделили, защото данните показват назад в годините, че имаме стабилен пазар на свинско месо, така че няма основания да бъдат покачени цените. Нали? Тук е въпрос да кажем на вносителите на свинско месо, нали, да бъдат малко по-обрани в печалбите, които се опитват по-скромни, да правят. По-скромни, казвате. По-скромни, да. Това е много... Нали, ние сме достатъчно грамотни хора, за да си направим една сметка, дори като потребители, за каква е разликата, на която се купува на стоките, на стоковата борса, на едро, нали? И каква е разликата, която се продава в магазин. Това са повече от 50-60% на оценка. Логиката на вносителите не е. Останахме без месо в България заради проблема с чумата. Затова, каквото внесем, ще го внесем на цени, на които ние си решим общо взето. Каквито и да се ще го продадем. Това е една спекулация, която те се възползват от, да, от положението в световен мащаб. Те не се възползват само от това, което се случва в България. Възползват се от цялостната ситуация на. Да, така е. Добре, нека да отидем сега към Шумен. Аз нямам представа какви са цените там. Надявам се сега да разберем от Деян Герговски. Ще чуем и още един глас по темата, именно на Асоциацията на свиневъдите. Добро утро от нас. Добро утро. Намираме се пред един от големите комплекси в Шуменско, този в село Радко Димитриево. Както виждате, заради биосигурност, достъпът е изключително ограничен. Камионите, които влизат, минават първо през този дезинфектант. След това има втори пункт, в който се дезинфекцират допълнително. Служителите влизат, сменят своите обувки през така наречената черна зона. Това е всъщност административната част, след което достигат до така наречената бяла зона, където всъщност са животните. Там има втора дезинфекция на служителите. Те се къпят и обличат нови дрехи, които въобще не са имали достъп с, така да се каже, външния свят. Причината е да се ограничи максимално влиянието и внасянето на каквото и да било отвън. Тук при нас е и председателят на Асоциацията на свиневъдите, доктор Полина Хаджистоева. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители! Тъй като се говори за увеличение на цените на месото, вие също казвате, че има такова увеличение. На какво се дължи това? Африканската чума по свинете по какъв начин повлия на свинепроизводството и изобщо на цените? Абсолютно обективно и очаквано е това, което се случва в момента на пазара на свинско месо, както в България, така и в целия Европейски съюз. Причината е опустошителната сила на заболяването африканска чума по свинете. В резултат на това, че голяма част от българското свинепроизводство, около 20%, бе унищожено вследствие на заболяването, се наблюдава и покачване на цената на свинското и в България. Понеже се говори за внос на чуждо месо, с вас си говорихме, че има разлика между употребата на вносното месо и на българското. Каква е тази разлика? Разлика внос има, винаги е имало. България произвежда около 50% от това, което потребява. Което означава, че има значителен внос на свинско месо от Европейския съюз. Основната разлика е, че може да има по-ниска цена на вносното месо, но месото, което се внася, се използва основно за месопреработка. То не е предназначено за директна консумация от потребителя, тъй като той предпочита българското прясно, свежо фермерско месо, което се произвежда в България. От началото на годината как върви цената на живо тегло, тъй като все пак в свинекомплекса ни интересува живото тегло? Да. В началото на годината цената беше около 2,40 лева за килограм без ДДС живо тегло. След летния катаклизъм и навлизането на заболяването има увеличение значително, може би около 20 на места до 30% в страната увеличение на цената. В момента се търгува между 2,70 до 3 лева цена за килограм. Благодаря ви, колеги, това чухте като информация тук от Шумен и като цени. Благодаря, Деян Герговски. Учуме сега доктор Хаджистоева малко промени картината, защото тя каза месото, което се внася, основно се внася за месопреработка, т.е. за производството на шунки, колбаси и така нататък. Това променя ли картината, т.е. цените в България на това месо, което купуваме за готвене най-общо казано? Тя каза, че реално цените
голяма част от месото, което се внася, се използва за преработка, но има и част, която не се използва и точно там е разковничеството. Т.е. възползват се. Никой няма нищо напротив от потребителите. Ние смятаме, че българското месо наистина е пъти по-качествено и е пъти по-приясно от това, което се внася. Така че е нормално там да има покачване на цената. Но всяко едно останало, големите вериги, не смятам, че всичките големи вериги захранват месата, щандовете си с месо от, от български производители. Едва ли е така? Да, да, ги за съжаление, едва ли е така. И там не трябва да има това покачване на цените. Добре, благодаря ви. С какво да завършим? С така думите и вашите, и на Владимир Иванов, че няма основания за покачване и че не би трябвало, например, с наближаването на Коледа да се покачват още цените. Да, не би трябвало цените да се покачват. Искам да се обърна към вашите зрители. Ако имат, се сблъскват с каквито и да е проблеми, нека да ни сигнализират на нашия уебсайт потребители.com или във Facebook групата ни Асоциация защита на потребителите. Да подават сигнали към вас. Подават сигнали, защото когато сме обединени и повече и ги групираме тези сигнали, има по-голяма вероятност да ни обърнат внимание управляващите. Да, но все по-често ви обръщат внимание. Да. Благодаря ви. Аз Свободи се продължава. Нека да видим